Здравейте, приятели, настоящи и бъдещи довереници, скъпи родолечители! Пред вас говори родов терапевт Павлина Дянкова. Днес ще ви поведа в света на една много интересна тема, която обаче доста често е някакси неразбрана, неглижирана, нарушавана. А от това следват различни проблеми, недоразбиране, травми, заплитания. За целта в самото начало ще ви помоля да направим една кратка практика. Седнете удобно, настанете се някъде, да сте в пълно спокойствие и релаксация и затворете за няколко мига очи. Докато сте с затворени очи, просто следете моя глас. Слушайте въпросите, които ще ви задам. И с крайчета на съзнанието си се опитайте да идентифицирате тези въпроси, какви емоции създават във вас. И така започваме. Кой съм аз? Какви ресурси, права и задължения имам? Защо не съм удовлетворен от това, което правя? Защо не намирам мястото си в живота? Коя е моята мисия? Стартирам обратно броене. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отворете очи и се насладете на това, което в предстоящото видео искам да ви разкажа. Тези, както и много други въпроси, са на дневен ред почти постоянно между мен и доверениците ми, всички онези, които идват при мен за лични консултации. И това е съвсем разбираемо и нормално. Бидейки на тази земя, ние трябва да вършим нещо. Ние трябва да разберем защо сме дошли, а в същото време как да ги постигнем всичките тези задачи, които искаме, всичко това, което си поставяме. Ще се опитам в настоящото видео да озвуча базисната дефиниция. От кое точно се определя нашето място, задачи, приоритети в живота? Няма човек, който да не се е запитвал поне веднъж в живота си, откъде идват определени негови наклонности. Или за какво му служи дадена черта от характер. Защо се е родил с еди какви си интереси. Кое определя той по какво ще се увлича, кое няма да му е на сърце и други подобни. Това са фундаментални въпроси. Науката е дала този отговор с понятието ген. А в родологията, науката за рода, ние ползваме термина родова линия. Това е точно определен отрязък от време, в който сме заченати. Иначе казано, това е руслото, в което енергията има определена характеристика, която влиза в нас. Тук насочваме внимание към времето. Времето дава всички права. В родовата терапия ние казваме: първият по време е първи по право. Правото, което легализира, че даден човек ще заема определена позиция и така се свързва с рода си. Всеки един от нас се ражда в определена родова линия и в нея има съответните приоритети. Нашият мъдър народ
тези линии ги е видял, осъзнал и ни е завещал това знание чрез историите от българските разкази и приказки. Там ще намерим и доказателства, че линиите в рода не са много, а са точно 3. Само и единствено 3 родови линии съществуват в рода. В табличката, която виждате пред екраните си, нагледно ще ви обясня как са структурирани линиите. Линиите, както преди малко обясних, се определят от времето на нашето зачеване. Тоест, първият, който е заченат, той ще овласти първородната енергия. Тук вляво имаме реда на нашето зачеване, а тук горе, по хоризонталата, ще говорим за първа линия, втора линия, трета линия. Ето тук, ако човек е първо заченат, той ще овласти първородната енергия. Съответно, това е второ заченатия, трето заченатия. Когато имаме четвърто поред зачеване, той влиза в линията на първородния. Ето тук. Съответно, тук ще имаме пети, шести, седми, осми, девети. Работя с стандартната си цифризация от 1 до 9, макар че само няколко поколения назад нашите предци са имали доста по-многолюдна челяд и там дори тук можем да добавим и още един ред. Но вие можете да представите, че тук имаме 10-то заченат, 11-то заченат и 12-то заченат. Какво се случва? Първият заченат овластява първородната енергия. Четвъртият също по вертикалата ще влезе в първородната енергия. Седмият също ще влезе в първородната енергия. Или първа родова линия, рода на първородният. По същият аналогичен начин е. Второ заченатия ще влезе в линията на втория. Петият ще бъде отново в линията на втория и осмият пак ще бъде втора родова линия. Ето ги третите. Трети, шести, девети. А сега да видим по какво ще разпознаем дали сме първи, дали сме осми, дали сме шести. Това, разбира се, родителите ще го кажат, макар че доста често не е ясно, но има начини, по които ние да стъпим на някакъв фундамент, някаква база, някаква теоретична обосновка, за да можем да видим в коя линия и кои характеристики обуславяме. Първи, четвърти и седми влизат, овластяват в енергията на първа родова линия. Първо заченатият, ще го нарека, овластява първородната енергия и е ангажиран директно с рода. Той има характеристики на мощен лидер, устремен, с характерният пробив, целенасочен. Той е, разбира се, най-големият, ако е първороден. Той ще бъде по-силен, по-смел, по-богат. Думата му е тежка, обича да се налага, има защо, а също така доста често наследява професията на родителите си, защото иска да я разработи и да задълбочи в нея. Той се интересува живо от наследствата, всякакви движими и недвижими имущества. Коли, ниви, лозя, апартаменти, всичко материално, което неговия род и родители са постигнали. И в същото време му е и драго да ги има и да ги пази, и да ги съхранява, за да ги завещае за своите деца. Качествата са много характерни за хората, които са в първа родова линия. Това са лидерство, инициатива, оправност, настоятелност, тежест, власт, упоритост, целеустременост. Това са, разбира се, само част от характеристиките на първа линия. Но мисля, че като
фундамент, като основна база данни е напълно достатъчно, за да разберете дали тези характеристики ги има във вас и ако е така, можете да определите в коя родова линия се намирате във вашия род. Не така стои въпроса с съседната родова линия втора подред. Наричат го експериментатора на рода с присъщите му лекота, неангажираност, незадълбочаване, непоследователност. Това са много типични характеристики за втора родова линия и за второродения. Втори, пети, осми заченати. Сега виждате тук, че тези характеристики, които ги изброях, те са абсолютен антипод на първите. Обаче, защо тази линия е важна за рода? Защото с нея се разчупва стереотипа на рода, на семейството. Въвеждат се нови желания, непоискани до момента. Нетипични за рода наклонности се дават. Човеците, хората от втората линия, това са по-удалечени, по-неангажирани с родители, род, семейство, имоти. Те обикновено имат желания и навици, които определено ги отличават от техните роднини. Човекът втора линия. Той освоява професия абсолютно нетипична за рода и понякога заминава надалече, в чужбина, в отдалечени кътчета на планетата. Общува с различни култури и народи, за да може да даде плод рода му и в по-отдалечени краища от неговия собствен роден. Тук идеята на рода, когато влага и когато е създал тази втора линия, е представителя на втората линия, втори, пети, осми, той да развие рода пространствено. Значи първият ще подсигури материята, защото все пак този род трябва да го има и той трябва да устои, а вторият ще осъществи едно пространствено разширение на рода. Има една трета линия, в която влизат всички трети, шести и девети заченати. Третата линия аз се наричам заместник на липсващите първа и втора. И той също е доста настоятелен в своите търсения и отдаден на различни практики и течения, обаче те са свързани с духовна тематика, с други светове, небеса, духовност, религия, философия и прочие по темата. Него можем да го открием в йога студиото, на църковни или културни събори, концерти, литературни четения, различни форуми и алтруистични издания. Често се случва обаче той да отработва задачите на първа и втора линия до зрелите си години и след като обезпечи семейството и рода си, може да се оттегли на тихо и спокойно място и да се отдаде на духовната си функция, за която мечтае от дете. Това са най-общо характеристиките на първа, втора и трета линия. Познахте ли се? Вие в коя линия сте? Защото разбирането в коя линия си и как си свързан с рода си носи едно вътрешно удовлетворение, спокойствие, успех, радост, просперитет. Доста често се случва обаче очакванията към даден представител на рода да не съответстват на линията, в която той е заченат, и това често ще го прави раздразнителен, самотен, изолиран, неразбран, търсиш себе си, търсиш смисъла на живота си. Тези въпроси и тази кратка медитация, в която започнахме нашето встъпление. Затова осъзнаването къде си ще ти отговори на всички онези фундаментални житейски въпроси, с които започнах в началото. Разбира се, в рода се среща и многоплодна бременност. Близнаци, тризнаци, на брой.
Те също попадат в различни линии, но там спецификата на определене е малко по-друга. Случва се да се раждат, аз ги наричам хибриди, защото те преплитат в себе си енергията на две или на всички линии. Случва се, да. Какво има в предвид? Например, за татко може да си второ зачена, за мама да си първи и тогава се започва голямата борба. Щом за мама си първи, ти там ще бъдеш много пробивен, много успешен, ще се грижиш за имуществото, за имотите, ще си я наглеждаш, когато е в нейните страни, а пък щом си за татко втори, всички имоти и наследства ще искаш да ги продадеш, да използваш парите за някакъв вид обучение, забавление, екскурзии. Значи по единия род ти ще събираш и ще приумножаваш, а в другия ще разпиляваш. Вижте какви антагонизиращи качества са събрани в този човек. Затова казвам, че това е вътрешна борба. Доста често се случва да даден човек да замества по-скоро трето заченатият, кой е този, който попада в трета линия, трети, шести или девети, да се случи да замести първи и втори, защото първия и втория ги няма, пометнати, абортирани или, например, са родени, но са починали млади, или, например, този първи или втори е ударен, омалощен, по някаква причина той не може да си изпълнява задачите спрямо рода. Липсваш доличие на рода. Тези и други специфики, разбира се, това са от практиката. Тук ще ми трябва много време да ги обяснявам, но пък за целта ще ви изненадам, че подготвям двучасов вебинар, в който ще мога надълго и на широко, спокойно да споделя с всички вас моите наблюдения и опитност в работата ми с българските родове. А също ще имаме и време да отговоря на вашите лични въпроси. Така че като казвам борба, това ще е така, но само когато нямаме знанието за това. Вярвам, че с тези базови определения, които споделих с вас, които чухте в това кратко видео, вие ще сте по-наясно със себе си. Развивайте и поощрявайте силните си страни на своята линия и ще получите силата на рода в чистия ти жизнен вид, в най-голяма степен. А мен ми се ще на раздяла с вас, докато дойде време за вебинарът, аз да ви насърча да анализирате характеристиките си и да откриете в коя линия заемате във вашия род, защото откривайки и осъзнавайки в коя линия сте, вие откривате ключ към ресурсите, път към силните си страни. Така че нека това да бъде за вас като една задача, докато се видим на вебинара. Скъпи родолечители, благодаря ви за вниманието. Ще се видим съвсем скоро.